30 дни, 30 нови спорта. Ден 2, Канго Джъмпс. Така, виждате колко забавно изглеждаше. И ето го Християн, който се забавлява до краен предел, но по някаква причина чувството ми за баланс, чувството ми за ритъм просто изчезнаха по време на тази тренировка. Реално тренировката беше страхотна. Имахме най-милата инструкторка, която беше толкова красива. Хора, тя приличаше на Мелания Тръмп. Но, много накратко, какво е Канго Джъмпс? Реално, Канго Джъмпс са аеробни движения, вплетени в хореография, като танц. И ето тук аз се забавлявам, се носим на четвъртък в екзе и нямах капка срам. Връцкането не спря до тук, но нямаме времето да ви покажа всичко, затова ето ви забързан каданс на цялото нещо. Реално тренировката продължи така, може би 40 минути, след което последваха упражнения за корем, които тотално ми стопиха лагерите. Така, тях не съм ги снимал, защото не виждам нищо вълнуващо в това да ме видите на планк, но пък съм снимал как правим упражнение за ръце до стената и как аз просто решавам да се катурна и да брейкна. Реално, целта на цялата поредица е да открия кой е моят спорт, така че нямам никакви задръжки. Пълното видео може да откриете в YouTube. В биото ми има линк към канала ми. Канго Джъмпс беше 10 от 10. 10 от 10, разтегнахме се, направихме малко плочки. So nice, само ако можех да съм ритмичен, ще да е супер. Ще се видим утре за ден 3. So dope.